Здравейте, аз съм The PP Master, по-скоро Rookie XX. Просто пиша The PP Master в Майнкрафт. Ние сме в Майнкрафт България. Почнахме току-що. И да, вече сме заедно. Да, този клип е заедно. Вече това е общия ни канал. Както знаете, аз се пиша това. Аз се пиша DSBG. Тук не мога да слагам нещо. Трябва да си направим легла към нас. О, фак. И валите лъж. И да. И това е нашия общ канал. Нали, направихме си го, защото сме най-добри приятели и нещо такова. Най-добри приятели. И сега, айде да покажем на хората какво сме измастерили тук. Еми, качвахме с дърт, той сложи нагоре нещо, как е. Тук нищо оцеляваме, като в PvP серверите, нищо, че не е PvP, обаче тъй не кейф повече. И имаме един PvP, нали, сервер, в който аз съм PvP мод, имам това, имам гейм мод. И такива работи. Аз съм в този сервер, той дето е PvP мод, аз съм PvP chat helper. Да, може да киква и банва. И да мутвам. Да, които са. И сейф мога. Долу, ще им, ето, ще има долу в описанието IP-то. То хората може да... От коментиралите казвайте идеи какво да построим. И някой от коментиралите, който ни хареса най-много, ще го снимем да играе с нас. Ще му дадем нашия скайповете ни. Те скайпа. Някой ми звъни. И се някой те... Аз съм ядох. Тема спам. И който може да сте виждали сервера. Опа! Нещо ми лагна. По-късно ще имаме интро. Зависи дали ще могат да ни го направят на време. Може и да сме и без интро. С интро е по-яко, защото интрото е много по-яко, нали? Много е яко интрото. Зависи дали ще ни направят. Да. И на мен нещо лагна. Как сега съм Сега се яло е. Сега си ял. Ако отидеш на холмето, може да паднеш. Защото съм отворила едно стъкло, защото съм дълг. Тук виждате има парцели. Шафум. Ще паднеш. Не съм за такова нито в едно. Аз пък съм. Затваряй го. Как съм пръсна. Бързо, бързари! Докато ни премахна тая дъмите. Как са пръсна. Яко ми става. Хочи да купиш малко... И на PvP ще ходим малко. Тук не са сларко. Опа! Няма PvP, вече. Ние не сме юзери. Окей. Ще има не скоро. Скоро. Ще се оцеляваме. Айде тук да си направим нещо като куща. Ако искаш,
Защо? Чакай, не. Аз сега не го парай. Аз няма да го карам. Да фак. Искам върху стъклото, нали могат да се слагат огради? Или могат? Могат. Имам огради аз. Кажи ми. Аз направих пръчки. Напред, нагоре, не нагоре. Така. Тук много патрон са правят. Не носят. Стига. Разбрах какво. И с половинки. И ще го закрием с дърво или с... Половинки. Или с полиран гранит. Не знам. С полиран гранит искам аз. Добре. Тук да го направим те. О, what the fuck? Чупих стъкло. Чух се. И защо тук стана те? Къде е? Тук. Къде са? Има вод. Чупи го бързо. Да се мани от тук. Какво прави? Не бе, тук на теб ти показва само. И тук има. На теб ти показва те. Сори хора, обаче майка не влезе. Ще го изрежем. Хубаво, сега. Тук ще го сложим. Аре, полиран гранит прети. Той ли ще е? Не, още едно нагоре. Говоря, Аз имам 22 такива. Аз ще се изкача така, по старомаден начин, за дъжд. Абе. Ба, гличва. Къде гличка, какво гличва? О, сега ще ме иска да се пробира. Внимай с шифва. Не знаеш, че на стъклото... държи шифта. Това преди не държи. Помага. Не държеше ли? Не знам. Падна едно. Всяко едно е ценно, хора. Това много ме кеф като материал. Много добре измислено, искам да кажа. Например, ако започне някой да прави пътища, може и с другите два, например, ама с другите два няма. Текчер пак е Venus My Game. Пак ще го има в описание. Добре, ще имаме мак. Стига си, бе! Чува се всичко. Ето. Тук се оправихме. И 3, 2, 1, че аз сам да съм пшахума. Трябва да му се телепатна. 3, 2, 1, фая! Нуп. И на нас не ни вали, както гледате. Тук ще си го направим яко. Яко. Воу. What? Се. What the fuck? What the fuck, friend? Не, аз не съм така. Хубаво, както и да е. Много за много да съм метна. Fire! Ще правим фаер. Какво правиш тук? Що скучи? Ба! Ако виж Пипи как чак те блъсна нататъка. Да, сети. Нямаш. Така. Те е бахтякото. Ой, Какво правиш, бе? по-яко. Омага. Омага на тук ще има. Не!
Или ще имаме стрелачка. Такова и се спри се до къщата също. Както си на том колони. На том колони. Аре, слай тук дърво. Абе не става, виж, не се посява, виж. Виж. Я, да. The fuck? Oh my god. Трябва да учим долу. Oh fuck. Oh my god, човек. Не може ли да се сложи? Долу що може? Не знам защо. Може, защото на моята версия трябва да е на земята. Не, трябва да отдолу да има... Нещо вода. Не вода. Ето. Трябва да има такова... не пръст, а пък гразблок. Нали? Трябва да има гразблок. Или що вали? Виж, долу ми вали чай. Да, долу не вали. Не, и долу вали. Горе вали. Долу вали, ама пак става. Где да за нас? Аре, остай. Може на новата версия нещо. Причината. Ето този, намерихме нещо. Ако знаете защо не става, да пишете. Да. Омага. Стига, да имам. Ако имаш торчове, имаш ли торчове? Не. Колко? Един ли? Защото виках аз да ходим да копаем. Няма турче. Можем да направим с дърво и такова. Имаш ли камък? Имам камък, да. Дай. На 6. Заповядай 6. 6 камък. Къде и той? Виж как може да се... Те си го сложил. Тук си имаме градинка, обаче къде ти е... Къде ми Къде е крафтинга? Омага, на то скайпа му е pernik.com. Найс. Нице. Пич, ам на пич. Това яко говорите. Пич, ам на пич. Как ще отидем до дом? Там на пазара му казаха на брат Бошо. Аре тук вода, тук ще има вода. Ще има вода. Я? Pernik.com бе. Чак да се люпна. Изпуснах си шифта и долу има купче. Умря ли? Долу има купчета, бе, що не си ги махнал, те ще разберат се хората. Така. Ама виж долу е как е потъмнено и то като се гледа нагоре са вижте. Сега... Да дойде, ще ги накажат с бам, тъй че... Няма страшно. Аз отивам някъде да копам. Да разгледаме тук. Тук има много хомета, без такова, без резиденции.
там има дърво, там има някаква фирмичка, дето е ограбена без резиденция. Тук много може да се краде, но ние не крадем толкова. Не сме лоши момчета. Ние само, тук не беше старото холме, но разрушихме. И го дадахме на някакъв си запрашването. Да градим по... Той си го е направил много тъпо. Тук има мина, аз ще отида. Старата мина. Ела! Аз тръгвам по старата мина. Ну-ка. Има това любим блок. Намерих пол. Виждаш как наспамих кама. Може да чуете гласове обаче. Свърка. И аз не искам обаче. Имаме гости. И няма как да ги махнем, той са прости. Аре, ела, аз ти дам кирка. Аз имам. Значи остан за мен. Че си подредя инвентарчето. Аз пък намерих една колка. Като нямате храна. Аз отивам на холма. Аз съм някъде на друго място. О, как слопнах точно. Стъпах на това. Трябваше да можем да й покажем и другия сървър, дето сме такова, ама той не е пуснат, не е шоу, нещо не станало или? Не вече. За кой излязох, бе?